Добре дошли в нашата биометрична система за интернет гласуване, сигурна, удобна и модерна платформа, създадена да пренесе изборния процес в дигиталната ера. Системата дава възможност на гражданите да упражнят правото си на глас, сигурно и удобно от всяко място, без да е необходимо да посещават избирателна секция. Тя поддържа различни видове избори и гласувания, включително парламентарни и президентски избори, местни избори, референдуми и много други изборни процеси. В основата на системата стои защитена биометрична смарт-карта, създадена да удостоверява самоличността на гласоподавателя и да гарантира неговата сигурност и поверителност. За разлика от традиционните биометрични решения, пръстовият отпечатък никога не напуска картата. Биометричната проверка се извършва директно в картата чрез технологията Match on Card, което гарантира, че биометричните данни остават защитени по всяко време. Цялата чувствителна лична информация и удостоверителни данни се съхраняват защитено в картата и се предоставят единствено след успешна биометрична идентификация. Системата следва модела за сигурност Zero Trust, при който всяка критична операция изисква удостоверяване на самоличността, гарантирайки достъп единствено за оторизирания картодържател. Началото е лесно. Избирателят заявява защитена карта за гласуване от оторизиран компетентен орган. След това тя се персонализира и се доставя директно до неговия домашен адрес. Биометричното решение комбинира няколко модерни технологии за сигурност. NFC интерфейсът осигурява безконтактна връзка с смартфона и позволява работа без необходимост от вградена батерия. Вграденият сензор за пръстов отпечатък позволява удобно и надеждно биометрично удостоверяване. За да активира своето средство за гласуване, потребителят го доближава до смартфона и стартира процеса по регистрация чрез мобилното приложение. Следвайки инструкциите на екрана, той преминава през необходимите стъпки, докато регистрацията бъде успешно завършена. След успешното завършване на процеса, картата е защитено свързана с гласоподавателя и готова за използване. Преди да получи достъп до платформата за гласуване, гласоподавателят удостоверява своята самоличност чрез пръстов отпечатък, като проверката се извършва директно в картата чрез Match on Card технологията. При несъвпадение на пръстовия отпечатък, биометричната проверка е неуспешна и достъпът се отказва. При успешно съвпадение проверката е завършена и потребителят може да продължи към следващата стъпка. За допълнителна сигурност, на свързания с картата телефон автоматично се изпраща и попълва SMS-код за потвърждение. Тази допълнителна идентификация свързва картата за гласуване с един регистриран телефон и намалява риска от злоупотреби, като използването на множество карти за гласуване от едно устройство. След успешно завършване на проверката, потребителят получава достъп до платформата за гласуване. Системата позволява участие в различни избори едновременно, например парламентарни, президентски, местни избори, референдуми и други изборни процеси. На началния екран на приложението са представени всички активни избори, от които избирателят може да избере този, в който желае да участва. Процесът на гласуване е лесен, бърз и защитен от външни манипулации. В този пример, избраният вод се състои от две стъпки. Първо, потребителят избира предпочитаната от него партия. След това избира своята преференция. Накрая преглежда и потвърждава своя избор. Преди да изпрати своя вод, той може да се върне към предходните стъпки и да направи промени при необходимост. След като вотът бъде изпратен и успешно записан, той не може да бъде променян или коригиран, което гарантира целостта и окончателността на процеса на гласуване. След изпращане на вота, приложението се връща към началния екран и показва потвърждение, че гласът е успешно записан. Избирателите могат по всяко време в рамките на изборния ден да проверят своята активност при гласуване. Чрез отваряне на менюто и избор на секция подадени гласове, те могат да прегледат историята на своето гласуване. Нашата биометрична система за интернет гласуване съчетава удобство, достъпност и високо ниво на сигурност, за да предостави надежден и модерен начин за дигитално гласуване. За повече информация използвайте посочените на екрана контакти. Благодарим ви за вниманието.